Ние друг път не сме провеждали пресконференция, ще ни извините, ако някак ги объркаме нещата, но се надявам, че с ваша помощ ще поправим грешните, които са. Ние повече това го разбираме като една маса, на която ние имаме възможност да дискутираме свободно, да разискваме тези въпроси, които представляват особено интерес за нашето общество. Аз ще повторя някои от нещата, които казах в началото, тъй като не всички бяха там, това е съвсем кратко. Искам да очертая задачите на нашата среща, така както ние виждахме, когато тези представители на информацията, да се срещнат и разговарят с представители на оформените се две противоположни становища за тези замърсявания и мерките за противорадиационната защита, които е следвало да бъдат осъществени в Народна република България, с оглед намаляване до минимум на лъчевото натоварване на населението, с надежда, че най-после нашата общественост ще бъде правдиво информирана по тези вълнуващи въпроси. Аз не искам да отнемам повече вашето внимание, защото смятам, че ако се зададат подходящи въпроси, ние ще намерим начин съвсем конкретно да отговорим на това, което вас ви интересува. Ние сме подготвили, от името на нашето ръководство сме подготвили един встъпителен материал, който ще даде повод за разискване, за размишление и за дискусия. Ще изнесе това общо становище доцент Босевски, отговорен секретар на научната програма. Председател на програмния колектив се явявам аз пред вас сега. Заместник председатели са другарите професор Бончев и професор Вили Маринов от Селско-стопанската академия. Има думата доцент Босевски. Уважаеми представители на информационните средства, другарки и другари, дами и господа, нямам функциите на говорител на една от страните в днешната среща. Подобна функция е най-малкото нецелесъобразна при възможността към всеки от нас да бъде отправен директен въпрос, при което всеки от вас би могъл да получи и конкретен отговор в регламента на една пресконференция. Упълномощен съм от ръководството на Националната научно-изследователска програма за радиационна защита на населението и войските, провеждана под егидата на Комитета за наука и висше образование при Министерски съвет, да изложа нашите основни позиции по въпросите, които намериха отражение в пресата през последните няколко седмици. Преди всичко, ние сме тук с надеждата, че срещата ни ще протече като диалог, след който ще се разделим с чувството на хора, отлагали населението в условията на екстремални природни и технологични ситуации. Както ви е известно, и при последният опит за един такъв диалог, в отговор на подписаният от нас полемичен материал на страниците на вестник Работническо дело от 21 декември 1989 година, последва един чисто административен, или по-точно автократичен акт под формата на съобщение на Постоянната правителствена комисия, в което успоредно с категоричните и нетърпящи възражения постулати на анонимните му автори се декретираше като приключен един проблем, който никога не бе представен с цялата му дълбока същност пред нашата общественост. В брой 7 на вестник Работническо дело от 7 януари тази година ние изложихме възраженията си срещу подобни постулати. Днес имаме възможността да разговаряме чрез вас с тази общественост, благодарение на готовността на ректора на Софийския университет Климент Охридски, академик Попов, да осъществи тази пресконференция. Упълномощен съм да заявя, че смисълът на участието ни в тази пресконференция е да представим пред обществеността фактология, изчистена от всякаква предубеденост. Да защитим позициите си на професионалисти не заради личното си статукво, а в интерес на развитието и просперитета на противорадиационната защита на населението, да избегнем допуснатите грешки от миналото в интерес на бъдещето. Към месец декември 1988 година Научният комитет по действието на атомната радиация при Организацията на Обединените нации
представя една нерадостна за нас равносметка за лъчевото натоварване на популациите от засегнатите региони вследствие Чернобилската авария. В тази равносметка българските деца са представени с най-висока еквивалентна доза, индуцирана от радиоактивен йод в щитовидните им жлези, а българското население като цяло с най-висока ефективна еквивалентна доза като последица от инцидента. Своите оценки за тази лидерска позиция ще представим по време на разговора си с вас по детайлите на радиобиологичните ефекти. Позволете ми накратко да изложа основните положения, по които нашите становища се дистанцират от представените и досега твърдения на постоянната правителствена комисия. Първо, по дозовите оценки и стремежи към омаловажаване на възможните радиационни ефекти върху населението. Не изключва възможността от вредни ефекти и не дава гаранция, че подобна доза е абсолютно безопасна. Използваните досега еквивалентни дози се формират чрез коефициенти на качеството на съответното лъчение, които все още не са уточнени и будят съмнение по отношение на своята степен на точност. Така, например, по-настоящем активно се обсъжда въпроса за увеличаване коефициента на качество на неутронното лъчение от 10, забележете, на 50. Суспектни са и така наречените колективни еквивалентни дози. Техният разчет изисква не само използването на коефициентите на качество на лъчението, но и допускането на презумпцията, че биологическият ефект е в линейна зависимост от дозата на лъчението. С една дума, ефектите на радиацията, отговарящи на една единица доза, не зависят от значението на самата доза. Например, 1 милион индивиди получили еквивалентна доза от 1 микросивер и 1000 индивиди получили доза, вече възникват и по отношение на така наречените ефективни еквивалентни дози, но това са тесно професионални проблеми, касаещи логиката на съществуващата за сега система за приблизителна дозова оценка. Ние нямаме. Нашето становище е, че проблемите на радиационната защита на населението не могат и не бива да се монополизират от никоя инстанция, била тя ведомствена или надведомствена. Както през май 1986 година, така и през 1987 година и до сега, Постоянната правителствена комисия и старото ръководство на Министерство на народно здраве упорито отблъскваха всякакъв опит за консолидация с тази част от научната общественост, която имаше свои позиции, изводи и оценки за характера на радиационната обстановка, за провеждането на радиационно-защитни мерки сред населението по отношение доминиращите радиационни фактори в ранни и по-късен периоди на следаварийната обстановка. Отхвърлени и критикувани като несъстоятелни бяха изследванията ни върху наличието на непознатото сега количество и извънредно висока активност на микрофрагменти от ядрено гориво или така наречените горещи частици във въздуха. Оспорвани бяха изследванията ни върху радиационно-физичният им характер, биологичните им ефекти и необходимостта от мерки за защита на населението. Независимо от това, че тези мерки не изискваха нито капиталоводство и вниманието ви на вас, професионали в областта на информацията, с коментари върху обема, формата, съдържанието и професионалната компетентност на предлаганите през 1986 и 1987, а и сега информационни материали от представителите на Постоянната правителствена комисия и други отговорни ведомства, солидаризиращи се с нея. Нашата общественост не получи същност на информация за истинския характер на радиационната обстановка и необходимите мерки за индивидуална и колективна защита на гражданството. Причините за подобна социално-управленческа аномалия вероятно се коренят както в компетентността на тогавашните информатори, така и в конюнктурните им позиции и манипулирани с истината. В дълбоката си същност тази аномалия е продукт на нескривано пренебрежение към колективният метод на мислене, към автономността на научното вирене и достоинството на изследователи. И преди всичко симптом на едно особено злокачествено явление. Чувството за неоспоримо право
да се предопределят интелектуалните възможности на нацията ни по отношение кога, доколко и как да бъде тя информирана. Докато през пролета на 1986 година, а и по-Германия, и почти всички страни от културния свят на Европа и Америка получаваше ежедневно и ежечасно чрез пресата и радиото не общи, а конкретни информации и указания за създалата се радиационна обстановка и приеми за ефективна защита, българската общественост бе удостоена единствено с шедьоври като експозето на професор Шиндаров пред телевизията, в което само индивид с интелектуалното ниво на имбецил можеше да се въодушеви от предоставената му щедра възможност да консумира на ден десетки килограми месо и зеленчуци с гаранции за цветущо здраве. Подобни шедьоври и днес се използват при прилагането на старите стереотипи за спускане на категорични постулати тогава, когато е нужно някому да бъде отнето правото на лична позиция. И една аналогия към днешната ни среща. През май 1986 година и през пролетта на 1987 ние бяхме обвинявани като смутители на психологичното състояние на нацията. Днес отново се правят инсинуации, че поведението ни е неуместно при създалата се социално напрежение сред тази нация. Твърде вероятно е подобни манипулирани мотивации да послужат като претекст към санкции. Упълномощен съм от ръководството на националната програма, което представям, да заявя, че ние като граждани и учени дълбоко изживяваме възникналите проблеми по националният въпрос и сме привърженици на неговото решаване с прогресивните и хуманитарни позиции, с които се решават подобни проблеми в съвременния културен свят. В същото време сме дълбоко убедени, че всички проблеми, касаещи просперитета на нацията, нейното социално, санитарно и културно състояние, са с не по-малко национално значение. Другарки и другари, дами и господа, приключвам експозето си и предоставям с едно дълбоко доверие към... Различно, което се случи, знаете институции, както разбирате ли? Относително, то ще се разбере. Имате ли изготвен модел за бъдеща работа в това отношение, която да осигури сигурността на нацията? Да отговарям ли направо? Ние имаме едно предложение от 9 точки, което съдържа почти всичко, което ние, нашата програма е обсъждал нейното ръководство, е обсъждал консултативния съвет към Комитета за мирно използване на атомна енергия и сме ги обсъждали тези неща на много други форуми, разбира се, без средствата за информация. И аз бих могъл, ако вие не възразявате, да ги прочета още сега, за да бъдат предметите на дискусия. Аз би бех оставил за, така бехме се разбрали, ако постъпи от вас предложение, да ги дадем, за да бъдат дискутирани. Това е страница и половина. То не е много. Така че те горе-долу изчерпват, може би не всичко, но главно. Мисля, че вие зададохте и въпроси. Известно ли е какви... Не сте ме чули. Повтарям го. Въпросът беше, тези, които имат ниска инкорпорирана доза или там активност, значи ние трябва да се сравняваме с тях. Какво са направили те добро, за да се стремим от програмата. Всъщност нищо излишно не сме казали. Аз ви илюстрирах ниските стойности на специфична активност у гражданите на Европа и високите стойности на специфична активност по двата цезия в един голям регион от нашата страна, а именно Южна България, най-силно замърсени. По конкретната същина на въпроса ви, дали какво са правили те. Вижте какво, аз от експозето от името на ръководството казах общо, че по време на инцидента обществеността на тези страни беше информирана с конкретни указания за защита от почти всички доминиращи в определения период на следващата обстановка фактори. Йодната опасност, горещите частици, а по-късно и на обществеността бяха предлагани информации, указания и за защита от останалите фактори. Но, доколкото ми е известно,
В много страни се избегна онова, което се допусна при нас. Високото ниво на инкорпорирани дългоживущи техногенни радионуклиди, като цезиевите радионуклиди, се постигна при нас при един втори радиационен пик през есенно-зимния период на 1986-1987 година, при което този инкорпорационен процес достигна своя максимум през лятото на 1987, май-юни месец. Но то се дължеше на това, че не бяха унищожени замърсените фуражи, които представляваха основната фуражна база на страната ни за есенно-зимното изхранване на животните. Тези ниски стойности при есенно-зимното изхранване на животните с тези замърсени фуражи се получи в затворени помещения. Това го съобразиха хората и в Австрия, и в една поредица от други европейски държави. Без да беше изяснен детайлно, както го имаме сега, въпрос на гореща частица. Хората взеха мерки срещу радиоактивния въздух незабавно. Това, което у нас не може да стане. Зунов от катедрата на физика, доцент съм там. Да, доктор на физически науки. Аз лично представих тези бележки ги тук, ако искате, може да ги видите. Те беха скълъпени набързо, още на втори вечерта, понеже на втори сутринта забелязахме силно замърсяване в София, а по калниците на автомобилите разбрахме как е в цялата страна и особено в по-високите планински райони. Разбрахме, че замърсяването е значително и изготвихме такива права, които професор Бончев занесе още на трети вечерта в гражданската отбрана. Нашата комисия от експерти, то пише там във вестника, назначена именно от постоянната комисия, ние дадохме там някакви предложения, които се искаха от нас, а същия ден, на 5 май, аз ги поисках среща с председателя на комисията и му дадах тези правила. Трябва да кажа, че председател на комисията и представител на гражданската отбрана генерал Султов имах впечатлението, че ги приеха. Но след това те извикаха третия член, това беше професор Шиндеров, с който аз добре се познавах от ИСУЛ на времето и който каза, чудесни правила, само ще се дават само ако има взрив на ядрено оръжие. Аз обясних, че това е по-лошо и слава Богу имах в себе си едни криви, тук един гръцки колега от Съединените щати обаче, които криви аз ги представих и имам чувството, че председател на комисията и председател на гражданската отбрана разбраха тези криви и затова като си отидох вкъщи с жена ми, чакахме пред телевизора, за да съобщат тия, така иначе съмнително грубо съставени правила. Но не ги съобщиха. Не ги съобщиха. Изгледа, че някой се е намесил да не ги съобщат. Тук ще са много въпроси, те ги има и изложбата, тук също може да видите. Те са всъщност първоначалните правила, които после бяха оформени много по-добре в тези листовки, които военните направиха. За справедливост на средства за масова информация трябва да кажа, че журналист от вестник Поглед идва в нашата лаборатория, малко по-късно беше това, и тия правила му ги дадохме и той, като с препоръка да ги подобрят в хигиенния институт, там го пратим при доктор Добрев, специалист по пърха, за да направят така по-добре за разбиране и за осъществяване. Той направи всичко възможно, както в последния вестник Поглед е казано, в една по-първите страници, по-първата страница, е казано, че след това, след като те поместиха една малка така рубрика, в която тия правила, макар и грубо бяха дадени, частично, са имали доста неприятности. Така че нашата експертна група си даде своите правила още на 5 май. И лично аз съм ги дал, така че аз съм свидетел. И те ги имам копията.